Здравейте на всички хора, аз съм Криси и днешното видео ще бъде на тема, по-скоро то е обещано видео, както виждате на този коментар. Ето тук съм обещала да покажа няколко трикчета с купчето на Рубик и да ви покажа нещо с фокус, може би с карти ще ви покажа фокус. Реших да изпълня това желание на Галина Герчева. Надявам се, че правилно произнасям името и не съм го объркала. Така, трикове с купче, не съм сигурна какво точно тя очаква да покажа, но аз реших да покажа как да правите различни формички на купчето на Рубик, понеже смятам, че би било интересно, пък и доста хора ми писаха на лично съобщение, че искат да видят как се правят някои неща като формички на купчето. Та и аз реших да покажа точно това. Избрала съм да покажа и някои лесни неща, и някои неща, които може би не знаете как се правят. Надявам се повечето да не ги знаете, за да има полза от този клип. Така, сега първото, което съм избрала да ви покажа, е нещо, което всички начинаещи вероятно знаят. По-скоро не всички, но повечето знаят, доколкото знам. А именно точки, то по-скоро повечето го наричат цветенце или роза или каквото било там. Може да го наричате както искате, то си няма точно измислено име. Аз го наричам точки, защото ми е прилича на точка. Нямам друго обяснение. Точка. Окей. Добре, как се прави? Това е нещо лесно. Прави се, хващате купчето както искате, не без значение как. И просто вдигате единия ред и другия ред. Но нещо много важно, което трябва да ви кажа. Аз мисля, че съм показвала как се прави точка. Мисля, че съм ви показала как се правят точки на купче на Рубик в моя канал. В случай, че не сте гледали клипа, сега ще се образовате отново. Нещо много важно, когато вдигате нагоре някой ред, не може просто да вдигнете така. Трябва, когато вдигате, примерно сега вдигам оранжево, се вдигате заедно с него. По този начин, т.е. не вдигате просто така страната. Не знам как да ви го обясня. А се хващате оранжевото и се качвате нагоре с оранжевото. Така, после обръщате купчето така, че тук станат такива чети и правим същото, вдигаме. Пак не забравяйте, че вървим с нещата, които вдигаме. Не знам как точно да ви го обяснявам. Надявам се сте ме разбрали, защото иначе няма да ви се получи. След което завъртаме, пак вдигаме нагоре, пак завъртаме, пак вдигаме нагоре и вече тук виждате, че има точка и на всякъде има точки. Аз точно за това го наричам точки, но някои го наричат цветенци или каквото и да било там. Мен си ми харесва да си го наричам точки и изглежда супер яко, поне според мен, и е много хубаво. Следващото нещо, което реших да ви покажа е... Следващото нещо, което реших да ви покажа е също доста лесно за правене и също повечето начинаещи знаят, не казвам всички, но повечето. То е шахматно поле, поне аз си го наричам шахматно поле, пак казвам, че има доста други наричания, но аз си го наричам така. Прави се много лесно, пак хващате купчето както искате и просто въртите едната страна два пъти, не е нужно както при точките да въртите така, може просто така, след което и другата я въртите два пъти. Завъртате куба. Пак въртите два пъти. Пак въртите два пъти. И тук, както виждате, стана шахматно поле. Но ето тук имаме едни такива черти. Трябва да ги хванем по този начин, като да са пред нас като релси или не знам както е разположено, примерно, българското знаме. По този начин да са чертите. И пак въртите два пъти от едната страна и два пъти от другата страна. И би трябвало да получите шахматно поле. Надявам се да обяснявам като хората, защото целта е да разберете. Така, следващото нещо, което съм решила да покажа е... нарича се рибка, поне аз така го знам. Или някой го наричат куче, но не знам защо го наричат куче, то няма смисъл. Между другото, аз още като бях начинаеща с купчето, още от тогава на мен ми го показаха и от тогава го наричам рибка, защото и аз не знам точно защо, но сега ще ви обясня. По принцип се прави елементарно. Просто въртите два пъти едната страна, нали, фащате купчето както си искате, зеленото, жълтото, както си искате го фащате, няма никакво значение. Да кажем, ще го хвана с зеленото, понеже на камерата зеленото изглежда доста яко и жълтото и оранжевото, много ме кефи, както и де.
И прави се така. Въртите два пъти от едната страна, след което два пъти отдолу. Два пъти тук. Два пъти тук. Пак два пъти въртите тук. И пак два пъти тук, докато не получите тези две сини точки. И рибката е готова. Не знам точно защо ли се вика риба. На мен не ми прилича на риба. Но казвам ви, че това трябва да бъде рибка. Това по принцип, доколкото знам, трябва да е опашката, а тук да е главата на рибката. Представете си сигурно, че тук има едно уче. И да знам, може и да прилича на някаква риба. Как плува. Също се получава и отзад. Да имате риба. Може да го направите на другите страни, като повторите същото движение. И ще имате и от тази страна, и тук отзад. Може да го направите на всички страни, ако изжелаете. И по принцип изглежда също хубаво, ако го имате от всички страни. Но аз ви показах само как да го направите така. Нека да преминем към следващото. Следващото нещо е също... То, нали, малко повече се върти, как да го... Всъщност не е. Пак е нещо лесно за правене. Фащате пак купчето както си искате. Аз предпочитам да го хвана с зеленото пред мен, но вие си го фащате както искате. Няма никакво значение. И се прави така. Първо, завъртате се два пъти отдолу. После завъртате се два пъти тази страна. После два пъти лявата страна. После... Опа, извинете ме, не съм показал. После два пъти горната страна. И тук получавате точка. И тук отзад получавате точка. Интересното е, че тук получавате линии, а тук страните са наредени. Но аз ще хвана линията по този начин. Ще завъртя два пъти тази страна и два пъти тази страна. И получихме точка, шахматно поле, точка и две линии от двете страни. Това е нещо доста яко според мен. Аз доста харесвам този трик. Не знам. То така може да стане и шахматно поле насякъде около куба. Тези две страни да бъдат... Мен прилича на английската буква А и това. Както и да е. Това е нещо яко с да имате точка. Точка, шахматно поле и линия. Поне мен си ме кепи. Следващото нещо, което съм решила да ви покажа е... следващото нещо, което ще ви покажа, то е може би и последното нещо, което ще ви покажа. А именно това е точки и шахматно поле. В него няма нищо специално, просто правите точките, както ви обясних. Вдигаме така, завъртаме купчето, пак вдигаме тези двете страни, пак завъртаме купчето, пак вдигаме, пак завъртаме купчето, пак вдигаме. И получаваме точките. Не се страх много да обяснявам, защото преди малко ви го показах. И за шахматното поле въртим два пъти едната страна, въртим два пъти другата, въртим два пъти горната, въртим два пъти долната. След което внимателно, ето тук където няма шахматно поле, отиваме и завъртаме чертите по този начин. И сега просто въртим два пъти отдясно, след което два пъти отляво. И получаваме ето това яко нещо. Ето това аз би го нарекла цветенце, защото много ми харесва. Така, нека сега да преминем към фокусите с карти. Така, фокусът, който съм решила да ви покажа, се казва 10 плюс 10. И мисля, че повечето от вас го знаят, но за тези, които не го знаят, мисля, че ще им бъде интересно. Поне на мен беше интересно, когато го научих. Така, как се прави? Той първо ще ви покажа самия трик, след което ще ви го разкрия. Първо обаче трябва да отделя 20 карти от тестето. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Взимаме тези 20 карти, тези няма да ни трябва, ще ги оставяйте тук. Така, след като вече сме отделили 20 карти от тестето, първо ще ви покажа трика, след което ще ви го разкрия. Първо ще ви покажа, че всички карти са разбъркани, че няма никаква конфигурация. Ето. Така, след което
трябва да помолите зрителя, приятеля или който, на който показвате фокуса, да отдели по-малко от 10 карти горе-долу. Аз нямам зрител, затова аз ги отделям. Ето тук настрани. Надявам се не отделих повече. Добре. По принцип трикът е математически и затова е толкова забавен, защото работи повечето случаи сам. Но аз забравих да напиша едно предсказание на тази дъска. Сега ще го напиша. Готово. Така. Сега. На мен ще ми трябва 10 карти. Отделям 10 карти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Останалите не ми трябва, ти ги оставам в тестето. И сега, интересното идва тук, защото картите, които зрителя отдели преди малко, ги преброяваме 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 карти. И сега, интересното е, че точно 6-та карта, 1, 2, 3, 4, 5, 6-та карта е осмица купа. Нищо специално. Но моето предсказание също е осмица купа. Съжалявам, не мога да пиша сърчица. Но осмица купа. Как става този трик? Надявам се не го знаете, сега ще ви обясня. Така, този трик е наистина елементарен. Трябва ви едно тесте и от него пред зрителя ви да отделите 20 карти. Аз съм ги отделила сега, защото не искам да губим време в отделянето на карти. Наистина няма нищо специално в картите. Показвате на зрителя си, че картите са абсолютно произволни, но докато показвате, на ум си преброявате 10 карти и запомняте 10-та карта. В нашия случай 10-та карта е 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. В нашия случай 10-та карта е Дама Каро. И вашата работа е само да запомните Дама Каро, докато показвате картите на зрителя. След като той ги види и види, че няма нищо, нали не сте нагласили нищо, обръщате картите с гръб и го карате да отдели по-малко от 10 карти горе-долу. И той отделя така, нещо такова, и ги оставя ето тук настрани. След което вие трябва да отделите 10 карти от ето това тесте. И по този начин ги отделяте. Слагате първата тук, след което втората върху нея. Така ги отделяте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И оставяте останалите карти в тестето, в нормалното тесте, което не сме го пипали. И сега казвате, че сте забравили да напишете предсказанието си, коя карта ще се падне на зрителя, т.е. и взимате листче, дъска или каквото имате под ръка и пишете картата, която сте запомнили. В нашия случай ние запомнихме дама Каро. И я записваме Дама Каро. Аз записвам на моята дъска. В момента вие не виждате обаче. Така записах. Записах Кю Каро, но както иде. Нали, той не трябва да вижда какво пишете вие. И след което показвате на взимате картите, които зрителя е отделил и казвате, ето виж, ти отдели 3 карти. Обаче ти направи нещо много интересно. Взимате си това тесте и показвате, че точно третата карта, 1, 2, ето е третата карта, е Дама Каро. И тя в принцип не е нищо специално тази карта Дама Каро, но вашето предсказание е точно Дама Каро. Сори, че съм не написала така, но се разбира. Надявам се, че разбирате как става фокуса. Ако не сте, пишете да направя и друго обяснение, ако има нужда, понеже аз винаги правя всичко, за да разберете вие. Благодаря ви за гледането, хора. Като за край на видеото ще ви покажа, понеже миналото ми видео, ако си спомняте, беше за фиджет спинър. Оплете ми се езика. За фиджет спинър бях казал, че ще ви покажа, понеже го смазах пред вас, ако сте гледали предното ми видео. Бях обещал да ви покажа какво се случва с него. Ами нищо не се случва, то все още се върти и спира веднага. И да, т.е. явно си купувам нов fidget spinner, защото този вече за нищо не става. Т.е. спира буквално преди 15-та секунда и се ядосвам. Както и да не се отнасям, дайте едно палче нагоре, ако клипа ви е харесал, абонирайте се за канала ми и чао!